стой малко. Нещо не си разбрал. Я виж какво е мотото на тази годишния фестивал. Че даже и на тениските е написано. Ето там се продават. Ето тениските. Дай да видя. Фаршанги, магическа разходка в чужди обувки. Да, точно така. А знаеш ли целта на фестивала каква е? Кажи ми. Пресъздаване и съхраняване на празника от нашите прадеди от основаването на селото ни, та чак до днешно време. Песни, танци, маскирани герои, весели и жизнерадостни участници, които искат да покажат обединяването на всички нас в една обща кауза, да се веселим, да танцуваме, да пеем чак до пепеляна сряда, след което започва постенето преди Великден. Уникалният карнавален фестивал, организиран в Бърдарски геран, получи щедрата финансова подкрепа от 10 000 лева. След кандидатстване с проект на Народно читалище Съединение Бърдарски геран в тази годишната кампания на фундация Комунитас. Читалището е бенефициент, прецедент в историята на фундация Комунитас. И сега, приятелю, май много се разприказвахме. Почти издадохме много неща от нашия фестивал. Не, има още нещо. И за всичко останало, свързано с фестивала, трябваше да дадем думата на режисьора на фестивала, на сценариста на фестивала, водещата на селото ни госпожица кмет Светлана Караджова. Добре дошли на всички в Бърдарски геран. За пети път сте тук, някои от вас за първи, но се надявам всяка година да бъдат заедно с нас след днес. Този фестивал стана на 5 години. Аз съм много щастлива от това, че той расте. Доказва го големия интерес към него, многото заявки за участие на състави, на фирми, на занаятчи. Това показва, че нашата общност има нужда от такъв празник. Благодаря ви, че вие го правите заедно с нас. Ние сами не бихме могли. Всяко едно ваше участие, всеки един маскиран герой е част от този празник. Искам да благодаря специално на стилист Митко Кунев, който се погрижи за моята визия днес. Той е доброволец днес, тъй като Сдружение Етника, на което той е председател, иска да бъде част от този празник. Благодаря и на студентите от Враца, които също са доброволци, работиха много и искат тези средства, които ще съберат днес, да дарят на нашите деца от детския дом. Така че тяхната маса ето там въгъла, обърнете им специално внимание. За тениските искам да подчертая също. Тези средства, които съберем, ще бъдат за нашето читалище. Има 2-3 каузи, за които ще събираме средства. Моля да обърнете внимание и на тази маса тук дясно от мен. Здравейте, жители на село Бърдарски геран. Добре дошли гости на село Бърдарски геран. Добре дошли и участници в днешният фестивал. Хубав ден е за всички нас. Нека с усмивки да направим този празник още по-добър. За пети път е този празник. Виждам, че вече площада, малкият площад пред читалището става тесен за желаещите да участват и зрителите. Още един път благодаря ви, че сте тук. Благодаря и на организаторите за това прекрасно мероприятие. Традициите трябва да се спазват. А и преди началото не можах да разбера кои са по-устойчиви – музикантите или игращите на хорото. Но това може би до края на деня ще се разбере. Хубав празник ви желая!